жарава тук е или нес. Байрана, керген, туманген, аспиринел, мовилотеровел, кузон дивес, мервава, а жарава. Отново стартираме каузата в църква Кюстендил, църква Б, Нахрани своя ближен. Макар че е студено времето, моите брати и сестри са тук с мен в екип и много благодаря за това, което прави църквата заедно с мен и с помощта на Бога всичко прави. Искам да разкажа накратко една опитност, която искам да ме насърчи вас, пък и да прославим Бога най-важното. Преди 3 години правехме ремонт в църквата и трябваше да работят майстори, обаче парите свършиха. Нямаше парички, за да купиме храна. И ми беше наистина много трудно с пастора как ще смогнем, какво трябва да направим, за да помогнем на работниците да останат. Пари няма нито за храна, нито за материали. И започнахме да се молиме с пастора, Господ да промисли. На следващия ден майсторите отново дойдоха, но нямах повече пари за храна. И аз се чудех какво трябва да направя. Много се молихме с пастора. На същия ден идва едно писмо. Писмо, което е от общината. Няколко месеца не сме плащали вода. И ни се насъбраха много пари. И там в писмото пишеше: ако не си платите водата до 2 дена, няма да имате вода в къщи. Пастора беше много притеснен и каза: какво ще правиме? Казва: виж, Рая, баричките, които имаме в нас, казва се за водата, но ние няма да платим водата сега, а чак на заплата. С тия парички, които имаме, дай да отидеме в Калфлан да купиме храна за работниците в църквата, а за нашите нужди и грижи Бог ще промисли. И така направихме. Паричките, които имахме в нас за водата, не отидохме да платим водата, като мислихме, че като вземеме заплата, ще отидем и ще си платим всичко. Отидохме в Калфлан, купихме много храна за работниците и си тръгнахме. Но пастора каза: Рая, изчакай само да питам. Имаше едно гише, което беше за ток и вода и бар. Казва: да питам все пак колко има с точност да платим, като взема заплата да знам колко трябва да си отделим за водата. Казах: добре, изчаках го. И той отиде на гишето, попита: извинете, госпожо, колко има да плащам? Вчера ми дойде призовка. Казаха, че ще ми спрат водата. И тя: добре, господине, започна да търси. И каза: господине, вие нямате какво да плащате. Ма не, казва, вчера получих писмо. Не, не, то е платено, казва. Колко има да плащам? 84 лева. Не, казва, аз нищо не съм плащал. Не, господине. Моля ви се, казва пастора, проверете пак. И така тя отново започна да търси, да проверява документи. И пак каза: господине, извинете, но ви е платено, нищо не дължите. Тогава той разплакан дойде в колата и ми сподели това. Мили приятели, защо ви го споделям това? Човек, когато иска да направи нещо за Бога, когато помага на другите, Господ помага на теб. Бог да ви благослови. Когато имате възможност, помагайте, за да може пък ние, екипа, който готвиме в църквата, да помагаме и да прославяме Божието име. Амин.
Светя,
Какво би пожелал на църквата си през 2020? Какво би пожелал? Шейкара Казани, ти ще ми на Шейкара Казани. Господи, да пали сърцата ни, да се подготвим за това, което скоро ще стане нашата земя. Амин. Ние очакваме, че Господи ще дойде скоро. Амин. Затова помагаме и на хората, и на бедните, и на всички. С помощта на Бога можем всичко да сторим. Амин. А какво би пожелал на братята, сестрите, на пастора, на семейството му? Какво би пожелал? Пожелавам да бъда щастливи всички семейства. Амин. Бог да помогне, за да може един ден всички да бъдем на новата земя, новата земя. Амин. Амин. Де това е най-важно? Да сме горе. А ти искаш ли това, Лено? Много. Да сме горе на небето всичките. Сигурна ли си? Да. Не лъжеш? Не. Добре. Амин. Вие слушате радио Advent Music. В радио Advent Music вие ще слушате християнски песни на различни изпълнители. Чули си сега за Исус. Може да ни слушате всеки вторник и петък от 8:30 часа вечерта. Нашето радио вие може да слушате много теми за любовта, за брака, за Святия Дух от различни говорители. Такава любов към тази блажена надежда. Може да ни намерите на адрес bkustendil.net или директно в YouTube канала ни Advent Music. Когато аз съм твърде.